Сега политическата тема днес. За първи път президентът открито заяви, че би подкрепил нов политически проект. При отчета на дейността на президентската двойка Румен Радев прогнозира, че предсрочните парламентарни избори са въпрос на време. По думите му, българската демокрация ускорено губи ценностите си, а свободата на словото е обект на преследване. Обобщението сега очакваме да научим от Лора Инджова. Здравей, Лора! Здравейте! За 2018 година президентът Румен Радев наложи 7 пъти вето и 5 пъти сезира Конституционния съд. Днес той отчета и външно-политически визити. Но в същото време отчетът на държавния глава придоби по-скоро образа на критичен анализ към управляващите. От темата за политическия модел през законодателството да чак до избора на нови бойни самолети за България. По повод възможността за разширяване на президентските правомощия, Румен Радев заяви, че всичко зависело от политическите процеси и цитирам, ако и следващият парламент формира безпринципна коалиция в името на властта, това ще бъде последното раздаване на картите в тази политическа система. Това бе година на илюзорна стабилност, нарастване на беззаконието и ерозия на демократичните завоевания. Така още в началото на отчета си Румен Радев откри огън към властта и обяви, била необходима радикална промяна на стила на управление. Че закърняването на представителната демокрация води до концентрация на политическата власт в тесен елит. Този елит бетонира властта си и порочният кръг се затваря. За президента Радев вече настоял въпросът дали, а кога ще се проведат предсрочни парламентарни избори. Но при реформирани изборни правила, машинно гласуване, видеонаблюдение при преброяването на гласовете и актуализиране на избирателните списъци. И за първи път обяви, че е готов да подкрепи нов политически проект. Да, ако той отстоява тези ценности и работи за модернизацията на България. Не виждам база за партньорство при сегашния курс на управление. Той е конфронтационен и често погазва закона. В отчета си държавния глава стигна по-далеч. Апелира Комисията за противодействие на корупцията и прокуратурата, както МВР и службите. Да навлязат и в старателно отбягвания периметър на властта. В потенциални зависимости между политици, собственици на фирми, които печелят крупни обществени поръчки и потенциални подставени лица. Радев защити Елена Йончева и уточни, че тежките въпроси около фалита на КТБ стояли без отговор, а свободата на словото вече била обект на преследване. Реалните виновници за създаването, за политическите протекции и за разграбването на КТБ стоят извън обекта на обвинение. А изборът на нови бойни самолети Румен Радев обяви като фарс. Той започна като състезателна процедура и приключи като фарс. Нашите лобисти запоставиха стратегическия партньор САЩ, като му присъдиха служебна победа. Президентът обобщи 2018 година, като цитирам, катастрофа за чуждите инвестиции. А затварянето на предприятия е трайна тенденция. Извън критиките към властта, Радев оповести. Създава съвет за стратегия за развитието на България към президентската институция. От него трябва да дойдат нови идеи за развитие на страната, а съставът му ще от интелектуалци. По време на отчета за 2018 година вицепрезидентът Илияна Йотова пък заяви, че са необходими спешни промени в закона за българите в чужбина и предложи създаването на национален фонд за тяхното подпомагане. Лора Инджова, благодарим ти.